Треньорът на Виктория Пилзе Роман Пиварник призна превъзходството на Лудогорец в първия плейоф от Шампионската лига и обяви на специална пресконференция преди реванша, че на неговите момчета ще им бъде изключително трудно в предстоящия двубой. В първата среща Лудогорец се наложи с 2 на 0, а реваншът е във вторник от 21:45 на Досан Арена в Пилзен. Ние сме пределно мобилизирани за реванша с Лудогорец. Не ни вълнуват прогнозите, защото всеки матч е различен. Винаги играем за победа. И друг път се е случвало да загубим първия матч и след това да продължим. Предстои ни такъв двубой, в който ще играят различни играчи и нищо не се знае. Трябва да играем компактно, да сме внимателни и да разчитаме на контратаки, защото съперникът ни има добра преднина и не сме в добра позиция. Познавам Лудогорец много добре. Знам, че това е отбор, който осъзнава силата си, тим, който диктува играта. Комбинативен е и играе чудесно на контратаки. Мисля, че съперникът ни ще действа по същия начин, както преди седмица в София, смята Пиварник. Треньорът е убеден, че Лудогорец разполага с много качествени футболисти и за него не е проблем да ротира състава си. Това обаче не важи за чехите, защото те просто нямат дълга резервна скамейка и обликът на състава се променя. Аз съм убеден, че сме в много добра форма, въпреки резултатите в последно време. В последния си матч Лудогорец не използва нито един от титулярите си, но ние нямаме толкова много футболисти и всяка промяна в състава променя начина ни на игра. За нас влизането в груповата фаза е въпрос на чест. Искам да обърнем резултата и точно в утрешния матч да зарадваме нашата публика. Завърши Роман Пиварник.